Радко, обясни на публиката какво се случва. И аз не знам. Сега идвам. Димитър, обяснете на публиката какво се случи. Нямам никаква идея. Да, това по телевизията! Здравей! Васко, бихте ли споделили за по-късно? Стига. Сега, само не падай. Почвай да ръчкаш и така. Дръж? Хванахме го! Пускай, там няма никой. Не падна. Нали съм там, бе? Там няма никой. От една страна дървото имам предвид. Бутни клона първо да не падне после. Аз като ви предложих да отрежем дървото, вие не. Подали. Сега, това видео ще стане известно. Идват и още хора. Его, я не ида. Дами и господа, ако не сте гледали Матрицата, Нео. Баха го, другарко! Васко да кажеш нещо за камерата. Оригинално!